Сега, следва интервю с рапъра Кобака, което записахме преди няколко дни. Не ти трябва, чуеш ко ти пая. Въртял съм ги, аз масури, растафая, бум, бая. Пая в рая, ей тук намерима. Бум, спирай чая, новата ми злата рима. Събуди се и разкарай скапаната дрога този ден. Бум, wake up! В превод Бум, събуди се, така озаглавено новото парче на рапъра Кобака. Песента е посветена на борбата срещу наркотиците. Защо приема това за своя лична кауза и какъв е призивът му към младите хора, ще разберем след малко. Първо подробности за неговия живот. Трудно е, когато няма кой да те разбере. Имаш нужда от любов, знаеш това много добре. Костадин Асенов Кобаков е на 39 години и от Пазарджик. Още на 15 годишна възраст записва първите си рап песни непрофесионално. През 1998 година официално започва своята музикална кариера и Гумени глави издават първият му албум. Има общо 4 албума и в момента подготвя пети под името God on the Streets. Най-големият му хит е парчето "Не всичко е пари". Никой не може да купи любовта. Където и да си, винаги ще те боли. Ще осъзнаеш ти, че най-всичко в живота се купува с пари. През 2005 година спира да се занимава професионално с музика и от тогава не е излизал на сцена, но музиката остава едно от любимите му хобита. След това записва парчетата "Как от любовта боли" с Трой и Мартина, "Ти" с Сани Алекса и други. Както винаги става първите дни, когато сме заедно, времето лети. След дългата творческа пауза, Кобака планира да се завърне на музикалната сцена с новия си албум. Факт е и най-новото му парче, което е посветено на борбата с наркотиците. Бум, wake up! Събуди се и разкарай скапаната дрога този ден. Събуди се, събуди се, събуди се, събуди се, събуди се, събуди се, събуди се. Света е твой и е неограничен. Нещо здраво от отвари и като парен чук минава през главата ти. Вземи този звук на пук на тея градове отново тук. По-силен от всякога и толкова луд. Спирам дъха им, карам ги да ускоряват. Говоря зад гърба ми, мен не могат да забравят. Ма и са дигат здраво. Така, какъв му е случай сега на това парче? Това е тая борба с наркотиците? Ами, тъй като в момента в българския рап е така доста популярно да се прави реклама на наркотиците, на употребата. Да. Че е нещо... Шмръкнах, дръпнах, да, че е нещо много яко. Така аз искам да им покажа на абсолютно всички, че може да се прави underground рап, дори агресивен, както... Без да е възхвала на наркотиците. Да, абсолютно, даже да е против тях. Добре, ти някакви проблеми имал ли си, защото 2005 година разбираме, че си изчезнал, след това се появяваш, сега искаш да се завърнеш с някакъв нов албум. Какво се случва от 2005 година до сега? Ами, така, доста неща ми се случиха. Живота така ме завъртя през много. Да, с наркотиците нещо. Ами, не. Не съм имал такива проблеми с наркотиците, в смисъл... Тежки? Тежки, не. Сериозно, абсолютно. Само леки? Ами, леки не съм имал, просто така в компания ми се е случвало нещо, което се събере. България това е абсолютно нещо нормално, колкото и да хората го крият и се правят на слепи. В смисъл... Добре, и ти искаш да се пребориш с това нещо, така ли? Да, аз имам една кауза, така имам... Дори посетил съм го на приятели, които след употреба на наркотични вещества си отидаха от този свят. Искам малките деца, които доста слушат хип-хоп, да го разберат това нещо. В смисъл, също и колегите така да се получат, нали, да променят малко нещата, за които пеят. Какво да научат малките деца? Какво да разберат? Да разберат, че това е най-голямата потия, която могат да направят. Защото те могат да спортуват, могат да правят абсолютно всяко едно друго нещо, не е това. Това е най-голямата глупост. Те те гледат, сигурно са запалени някой кост, примерно, и викат, Кобака, какви ги дънка сега? Какви са тия, могат да спортуват, могат да не спортуват? Тя колко е хубаво, цък и готово. Може би така изглежда и така им изглежда, защото това е модерно, а модата е нещо преходно. Днеска едно нещо е модерно, утре друго. Обаче, ако се оставиш на модата да те върти, ти отиваш никъде. Според мен, ако децата спортуват, ще е много по-добре, отколкото цял ден да стоят на пушени на дивана и
да не правят абсолютно нищо, да могат да гледат станат. тъпо в полюле. Да, и другото, което е, нали, много хора взимат наркотици и шофират. Това е много зле. Затова аз казвам, събуди се, за да могат всички малко от малко да чуят нещо и се опитвам по всякакъв начин това да го популяризирам. И малко хора може да ме чуят, обаче за мен е добре, защото до момента някой човек ми са ми се обадили и ми казва, ти има надъха човек, повече няма да взимам такива глупости. Пък аз един-двама човека заради мен да го направят, за мен е нещо много. Както беше с Не всичко е пари, когато стана супер популярна, от това, който ме види, нали, повечето жени казват, аз съм плакала на тази песен. Ама има страшна лъжа там. Къде? Любовта не може в Не всичко е пари. Не знам, да може да поспорим, ако искаш. Айде веднага. Добре. Значи, любовта не може да се купи с пари. Ау! Да, истинската любов няма как да я купиш с пари. Коя е истинска любов? Истинската любов. Когато двама хора се харесват много, парите нямат значение. Влюбването или обичта? Кое от двете? Не говорим за бизнес продукт, който е... Всичко се купува, приятелю. Не знам. Може да поспорим. Може би любовта не е вечна. Може би е, нали... Така, от теб съм чул нещо много готино, искам ти благодаря за него, между другото. Преди 10-15 години така имах една доста любовна... Драма, да. И в едно предаване така пускам си и те гледам, тогава водеше дневно предаване. Да. Пак същото предаване. Така. Аз доста често те гледам. Благодаря ти. Аз също ти благодаря за готиното предаване, но ти тогава каза нещо много готино и то беше сами се раждаме и сами умираме. Да, обаче на мен е това. Много ми помогна в този момент. Разбира се, човек. Някак си се надъхах и си казах, да, ти си Милен сам. Е супер прав. Сам си. Добре, благодаря. но... Да, кажи. Винаги е готино, когато някой може да ти каже една фраза. Точно така аз тук се опитвам да кажа събуди се. Да те отключи. Да те отключи по някакъв начин. Да. Добре, благодаря ти много. Аз също ти благодаря. Че ми беше ми супер приятно. приятно. Да закрием предаването.